one. I have to get around to get the Sega Cat animatronics. I need to get distracted by Lala. What's this have to mobsters? We have to be careful. And still, nothing here. Hello? Matthew, what have you do? What trouble does it have when you not listen? Later.
Бацата си обади на баба. Той, аз който татък се осуша и той крещи, баба, мами, трябва да се обади на баба. Да. И аз към теле и поглеждам. Не, не да знам, да си давали рибечи. Сега има вън и ще да се дойде, що много хвали дух, ще вали и едно такова време. Не знам, де ще ходим. Много, пак ги шашкаме само хората. Не, в смисъл харесва им. Сега, ако ги шашкам, не знам, той. Хареса им, после благодариха, писаха, че там тортата, цадзикито ми и изобщо вечерята била прекрасна. И аз пък, защото детенцето им остави тъй половин парче от тортата и аз тя така извинявам, не мога да я взема от страхотно. Казвам, към аз ще го сложа за утре.